Здравей! Питам Таро карти. Каква си ти в неговите очи? Каква си ти в неговите очи? Как те вижда той? В неговите очи ти си жена, която е наранена. Ти си жена, която по някакъв начин е причинена болка. И той вижда тази болка и я усеща. Ти си жена, която не желае да погледне реално на нещата, не желае да види картината такава, каквато е. Седи зад нейната болка в илюзии, в страхове и отказва категорично да погледне истината и реалността. Ти в неговите очи си жена, която се защитава. Дори и с манипулации, дори и с, как да кажем, нечестна игра, ти се защитаваш. Ти се защитаваш като човек, който вече е предпазлив, човек, който вече е бил нападнат, без да се е предпазвал, като човек, който е бил нараняван от това, че не е бил предпазлив с околните. Виждате като умна, интелигентна и честна. Като каква те вижда? Като скритата жена, като жената тайна, като жената, която е неразгадана, като жената, в която има твърде много езотерика, в жената, в която има духовност, в жената, в която има енергия, в жената, в която има магия. Ти за него си загадка, загадка в добрия смисъл на думата. Онези женски и тайни и загадъчни неща, които привличат мъжете и които карат мъжете да полудяват по жената, ти ги притежаваш. Той ги вижда, той ги усеща, но те са загадка. Той вижда твоята загадъчност и това много го привлича. Той вижда, че ти имаш тайни, той вижда, че ти имаш тази женска сила, тази женска енергетика, това изкуство на магичната жена.